Добро утро! Тази неделя продължава. В студиото вече е заместник-председателят на ГЕРБ Даниел Митов. С него ще говорим по актуалните теми, които вълнуват България и фокуса върху Украйна. Близо ли сме до война? Преди разговорът с него обаче отиваме на живо. Тъкмо от Украйна. Десислава Ризова и операторът Петър Джанарбаров са нашите колеги, които последните дни ни държат информирани. И зрителите на BTV са единствените, които от първо лице следят всичко, което се случва там. Деси, добро утро. Как се събужда Украйна и какво е усещането на хората там за заплахата от истински военни действия? Всъщност равносметката тази сутрин е повече от тревожна. 136 пъти вчера е било нарушено Минското споразумение, т.е. 136 пъти е стреляно от двете страни. По-скоро това са данните на украинската страна. Междувременно стана ясно, че вчера са били убити двама души, а четирима са били ранени, също по информация на украинските медии, но така или иначе тук се чува навсякъде стрелба. Вчера с Петър Джанаваров бяхме в едно село, Новотроицка е, където да видим как живеят хората, защото то е буквално на ръба на 100 метра от границата с окупираната територия. Оказва се, че равносметката днес сочи, че точно това село вчера е било атакувано 7 пъти. Едно село 7 пъти. А така че ситуацията е доста напрегната, но хората са така спокойни относително, защото казват, че са свикнали и че 8 години са ги приучили към този режим на живот, на работа. Може би просто излизат по-малко от къщи, защото все пак жени и деца, има хора, които се притесняват за себе си. Деси, а хората, с които се срещаш и говориш, как реагират на тази теза, която чуваме и от западни лидери, че това е напрежение, което инсценира руската страна, за да могат да изглеждат предизвикани да пристъпят към военни действия? И тук има такива гласове. Казват, няма да се поддадем на провокации. Ще останем в състоянието, в което сме. Освен това, казват, ние не желаем да стреляме, ние не искаме да атакуваме, ние искаме само да се защитаваме, защото в крайна сметка хората, които са от другата страна, тук няма човек с когото да говоря, който да няма там баба, дядо, вуйчо, леля. Това са разделени семейства, които наистина са се оказали внезапно от двете страни на граничната бразда. Така че такава е горе-долу нагласата. Благодаря ти, Деси. Пазете се. Очакваме вашите репортажи с нашия колега Петър Джанаваров.